Джани, айде, какво ще кажеш за рождения ден, Алекс? Жив и здрав, който да се пожела, иншалла. Амин. Много държа. Амин. Диляра, какво ще кажеш за Алекс? Да е жив и здрав. Добре. Амин. Да е жив и здрав и каквото си пожелая да му се сбъдне нещата. Амин. Дениско, какво ще кажеш за Алекс? Да е жив и zdrav. Ne? Tamam. Teşekkür ederiz. Dur şimdi Alex bakalım. Alex, ти какво си пожелаваш за рождения ден? Да имаш много пари. Ами да си много богат милионер да станеш, тогава ти пожелаваме. Хайде. Я ще пиете сега. И тортата ти е много хубава, Лелю. Хайде да снимаме така. Каква е тази торта такава? Тя... той ли е? Как се казваш на ония? Китаеца, японеца. Морито ли как? Мохито ли? Как го беше името? Това е Сънджино. Как? Сънджино. Санджино. Хубаво.